Адмирации към организаторите на Политическа академия. Страхотна идея да дадете шанс на човек от народа да даде своето за развитието на бъдещето на Европа. За Брекзит какво мисля? Ами мисля, че това ще бъде доминото, което ще се срути и ще започне да дърпа. Това ще бъде началото на унищожението на Европейския съюз. Холандия е центъра на Европа за цветя. Защо пък ние в България да не бъдем центъра на Европа за биохрани?